Thank you.
Ема Симеоне са... Харесва ли? Не, че ти я видя. Отступай! А така, снимай Симеоне. Да проще там фоска от тях. Да, но какво да имам? Нямаме се случая. Да, ще си да просто всичките тега, беше на всичките добре. Е, от то... Май, не знам да се случи. Може и той да го направи, не знам да го направи. Но с удръпването, дали той... Другото, което не стана, беше вадене на гаджета. Защото един по един се сещахте. То трябва да имаме, което да кажа. И! Да, може да има такъв знак, да. Значи, вижте, момчета, тихо, тихо, момичета. Усещате ли попаването птича вече за поддръжка? Аз малко, сега времето пък не ми стига, не знам защо. Така трябва да не ти стига. Така ли? А, добре. Защото изпадах паника това времето. Да, очите още повече. Да, викам, няма да успея. С Равел сме говорили, така сме го направили. А, като го усетите, че тръгва да тича, просто заедно гащите ги изведете. А, да. И опа. Тогава ли сте се? Има малко време, едно, две, три, нищо не прави. Тръгва Пламен да тича, аз вада от тук за нещо. И го ваше. А така правя.